Когато човеците взеха да се умножават на земята и им се родиха дъщери, тогава синовете Божии видяха, че дъщерите човешки са хубави и взимаха си от тях за жени, кой каквато си избереше. И рече Господ Бог: няма моят дух да бъде вечно занемарван от тия човеци, защото са плът. Нека дните им бъдат 120 години. В онова време имаше на земята изполини, особено пък откак синовете Божии почнаха да влизат при дъщерите човешки и тия почнаха да им раждат. Това са силните, от старо време славни човеци. И видя Господ Бог, че развратът между човеците на земята е голям и че всичките им сърдечни мисли и помисли бяха зло във всяко време. И разкая се Господ, задето беше създал човека на земята, и се огорчи в сърцето си. И рече Господ: ще изтребя от лицето на земята човеците, които сътворих. От човек до скот, гадове и птици небесни ще изтребя, защото се разкаях, задето ги създадох.